кръвта на Исус. Пиете в кръвта на Исус. Пиете в кръвта на Исус. Дадено Бога да те кажи приема. Милостта на Господ и да в името на Исус. Защо? Защото не са дух и не са живот. Много хора предприеха да произнасят. Много малко са онези, които предприеха да живеят. Святи Дух, Дух с ния. Кръвта на Исус. Сега. Исус има път, по който всички ние вървим. Алелуя! Но най-добре пътя познава Святия Дух. Казваш? Откъде си? От Гостинброд. Какво те доведе тук? Виждам, че огромна трудност преживяваш. Това са атаки. Виждам как гледаш да излезеш от тази ситуация. Но виждам, че доста се е скалъпена схема демонична около тебе. Къде са децата ти? Кои? Ага, вие, какво се случва с теб? Бог възстановяване. Възстановяване. В дух, душа и тяло. Защо? Имам нужда от това нещо. Защо? Чувствам се слаба, уморена, изтощена. Защо е така? Не знае, може би от слаба. Някак си в духа се чувствам слаба. В духа се чувства сам. Чули сте днес? Да, беше лично докосване. Че повечето са ми думите, отколкото личната среща, изживяването, докосването. Това ми трябва. Искам презавеждане. Какво става с краката? Трепери ми всичко, ето тук ми и краката. Исус вижда от небето днес много хора, които са взели решение да произнасят името Му, просто като информация, теоретично. Те могат да имат много знание, но не могат да покажат на дело нищо. Знанието не е дело. Исус каза на Павел, ще ти покажа. Това означава, че той ще му яви, ще го запознае с това, което той иска да преживее. Алелуя! Алелуя! Дигни дясната си ръка надоле. Всяка окова да падне от ръцете ти сега. Всяка верига да падне от краката ти сега. От ръцете, от ръцете, от краката. Развържи сега. От шията да падне оковата. Там виждам вериги. На шията виждам окови, които стоят там. Шепаракатая. От Святия Дух сега в името на баща ми. Всичките вериги да паднат на земята. 1, 2, 3. Бъди свободна от тези вериги. Святия Дух освобождава брата и видях веригата. Видях как я държа и на ръцете. Какво става с ръцете ти? Какво става с шията? Какво става? Боли. Кентаракояжа. Микарабакова. Най-голямата ти грешка е, че си влязъл в нея. Сега. Святия Дух я освобождава от тебе. Оковите и веригите да паднат от шията и ръцете.
всяка сила, която е ефектирала и не е от баща ти, изпратена, е време да напусне живота ти. In the mighty name of Jesus. Blood of Jesus Christ. Това е специално служение за специални хора. От колко време те тормозиш това? 30 години. Какво? 30 години. Ти си нейна дъщеря. Потвърждаваш ли, че е така? Да. Отиди до нея. Моля, отиди до нея. Какво опита, за да излезеш от това състояние? Какво опита, за да излезеш? Какво опитала твоята майка, за да излезе от това състояние? Всичко. Всичко. И имаше ли ефект? Не. Посети ли църкви? Да. И нямаше ли ефект? Нямаше ли освобождение? Нямаше ли демонстрация? До този момент не. Не. 30 години. Това не е месец, това не е година, това не е 10, това не е 20. Цели 30. Във вашия род има род на хора, които отвориха сърцето си за Исус. И не е пред всички, но е само при вас. Поради тази причина дяволът воюва срещу вас, защото знае, че ако успеете във връзката с Исус, ще светите. Подготви за тебе заболяване, което нито инжекции, нито хапчета ще могат да помогнат. А? Ти потвърждаваш ли това? Да, точно така. От колко време? 30 години. 30 години. Духа на Бога разкрива това. За да знаеш, че това, което се случва в момента, е работа в ремата на Святия Дух. Не е решение на произнасяне на името на Исус в името на Христос. Заболяването тръгва от тук, минава през целия гръбнак. И ако това се развие, ще те изкриви. Даже ще те хвърли на количка. Казаха ли ти това докторите? А? Казаха ли ти? Не, Господ ми го каза. Дай си ръката. Отче, благодаря ти. Покажи милостта си над нея. Сега. Кемара пояса. В името и кръвта на Исус. Бъди свободна. На Исус. Издигнете се на слава. В 9, точно тук, какво усети? Трепери, ситко ми трепери и сърцето много. Това са духовни вериги, с които Сатана е завързал. Святия свободи. Ти си свободен. Господи,